Здравейте, приятели, и добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лалияна. И днешното видео е едно много приятно за мен видео, което с удоволствие ще споделя с вас. Имам честа и удоволствието от доста години да участвам в размените, които организира М2-та Елши във връзка с 8 март, с Коледа и други подобни събития. И тази година отново участвах в 8-мартенската размяна и имах късмета да се падна късметче на М. Естествено, аз отворих пакета, защото трябваше да знам какво има вътре. Първо, тази хартия супер много ми харесва и мисля, че ще ми свърши много добра работа за микс медия или за нещо друго. И сега, да, преди да продължа, искам само да кажа, тъй като това е съдържанието, се оказа част от нещо, което от много-много време имам желание да участвам. И М, без да знае за това мое желание, го удовлетвори. От моите любими крафтърки виждам в YouTube как си организират разни размени на нали, най-различни неща. Може да е на обуми, на картички или просто размяна на материали между дамите. Може да между две дами, може да е по-широк кръг. И всъщност в случая, сега вече ще отворя съдържанието, вътре в пакета има тази прекрасна торбичка. И сега започваме с прекрасната картичка. Искам да я покажа. Благодаря ти, М. Много е красива, красива фея. И тук е обръщение към мен, което е към мен съответно. И няма да ви чета. И този красив плик, не знам доколко се вижда, но са ни много красиви рози. Много ми харесва. И тук вече идва момента с тази размяна, която толкова много ме впечатлява, като гледам при дамите в YouTube. Това тук е една невероятна, прекрасна дантела. Просто много-много ми харесва тази дантела. И даже от сега виждам някой сватбен или някой по-така албум, който ще прави. Това може спокойно да бъде гърба. Да. Съответно има и тази синя, тъмно-синя дантела. Много-много красива. Ох... Отделно имам тази рамка. Това е клеева рамка. И даже може би тя я е правила. Не съм сигурна. Но е много красива. Цветя. Винаги цветята. Аз трудно използвам цветя. Трудно се сещам къде и как да ги използвам. Може би защото не обичам много натруфено. И не обичам също много обемни неща. Но цветята никога не са излишни. Към една много красива панделка, да кажем. Много е красива. Много прекрасни цветове. И съответно две сърчица, които могат да се отцветат, могат да се... Много работи могат да се направят с тях. И камъчета. Блинг-блинг камъчета. Така. И това е допълнителното към подаръчето, което всъщност е основното. Предполагам, че това е било основният замислен проект, подарък. И може би решила после да добавите другите прекрасни неща. Семейни рецепти. Така, да започнем с това, че аз обичам да си хапвам. А е като повечето хора, които обичат да си хапват вкусно, има предвид не просто да си хапват, а да си хапват вкусно, съответно аз обичам и да готвя. И
Не, че не прави обикновен фасул, било то зрял или зелен, но обичам вкусотии да си готвя. И съответно, вече имам няколко рецептурника, които все още не съм почнала да използвам. Но това, като го гледам с този размер, този малък размер, чакайте, сега ще проверя. Да си намеря линията. Значи, този размер е 6. На 11 да го кажем. Съвсем спокойно влиза в дамска чанта, влиза даже и в джоб. И тук смятам да си запишеш любимите рецепти. И когато съм някъде, когато отивам някъде, просто си нося рецептите с мен. Защото, както може би се сещате, другите рецептурници са големи. Ох, много красива хартия. Много, много красива хартия. Тази е амбосната. И съответно тук е разделено на тестени. С доста листчета. Супи. Отново много красива хартия. Кое е следващо? Основни. И десерти, естествено. Къде без десерти? И е толкова прекрасно, толкова удобно, леко. Буквално човек може да си го пребере в джоба или дамската чанта, като отива някъде. И със сигурност ще си го ползвам. Благодаря ти, Ем. Много, много, много приятно ме изненада просто. Наистина много приятно ме изненада. И сега отново да покажа всички прекрасни придобивки, които получих. Така. Да има някаква потребба. Да, тези две прекрасни сърца, които не съм, на които ще им измисля приложение. Така и тази прекрасна фея. Още веднъж много ти благодаря, Ем. Първо за това, че всяка година организираш най-различни размени. И също за невероятния подарък. Благодаря ти. Ами толкова за сега от мен. Скоро ще се постарая да пусна ново видео. Още не знам точно какво ще бъде. И така, благодаря, че бяхме заедно. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако желаете, запишете се за канала ми, за да може да гледате новите ми видеа. Харесайте видеото, ако ви е харесало, разбира се. И до нови срещи! Чао, чао!